Следва зрител. Думата е ваша. Ало. Да, добър ден. Напълно приветствам предложението на БСП. Държавата да заплати техническите паспорти. Това е още едно доказателство, че БСП мисли за хората. И то за най-бедните. Ето. В градове и села. Хората при социализма си направиха къщи. Направиха двоетажни къщи. А сега тези къщи са празни, защото младите ги няма. Класните стаи имаше по 35 деца, а сега по 15. В малките градове имаше по 3-4 цеха, в които младите работеха. Сега и те са в чужбина. И защо управляващите се чудят? И защо толкова им горчи в устата това, че хората изпитват носталгия по това минало? Не, че искаме социализма да се върне, но наистина нашия народ изпитва и то не само възрастното поколение, и младото поколение трябва да знае, че при социализма не е било толкова лошо, че при социализма се направиха и много хубави неща. Предимно хубави неща. Предимно хубави неща. Да, предимно хубави неща. Заедно с всичките недостатъци, нали, негативизми, които имаше. Какви недостатъци? В сравнение с сегашните недостатъци, ако трябва да ги сравняваме, везната направо... Не, те са съвсем малко в сравнение с сегашните недостатъци. Ето това донесе демокрацията. Това донесе. Така че на 4 април всички с бюлетината на БСП номер 4 да гласуват за благото на българския народ. Много ви благодаря, уважаема госпожо, за това ваше трогателно включване и още един зрител. Здравейте!